Коста хора, аз съм Хони БГ, тук с мен е Стъката БГ. И това е Втора част на трайналното WoW Challenge. И надявам се да ви хареса. Миналия епизод, както видяхте, мисля, че ние бяхме равни и сега това играем за точка. И да. Този трайналното WoW Challenge ще е в описанието, надявам се ви хареса и за да започваме. Да. Стана е. Шляпна за да бъде. Гака ми се търси. 3, 4, 5, 6, 7. Get it together, sweetie. We have a show this weekend. И дами и господа, това беше краят на трайната ге. Айде да го свършим. И да, сега ще спрем за малко на пауза, за да измислим предизвикателствата. За мен. Хора, най-тъжният момент в моят живот. Чакайте само наместим. Яйца. Яйца. Дай си ги разбия аз. Дай. Окей, първо тете. Аз загубих в това предизвикателство на трайната WoW Challenge. Харесайте клипа, споделете с приятели, коментирате и Абонирайте се за моят канал, както и за моя. Ще има линк в описанието. Едва ли, не знам. Това беше всичко от нас.